Сега, имайки предвид, че съм класна, би трябвало да кажа моя, но ще кажа пак всички. Дали държа се по тях с различни, когато се държа и с другите, но може би малко по-строга. Не, всъщност съм доста по-строга. Не, да. Ще остана с този отговор. Teacher, I wrote this song for you to thank you for every smile. I know you had a lot to do. I'm glad that you paused a while. You took time to listen and to hear, to laugh and just be there. I heard that lesson loud and clear. I mattered to you, you cared. В немската? 20 години вече. Тук от 2 години. Това реално ми е второ. Много. Близо 20 може би. Учител съм от 2000-та година, т.е. 18-19 години. Всички. Какъв подмолен въпрос? Няма. Няма любим колега, всички са ми любими. Винаги има човек и любими колеги, и любими ученици, макар че е хубаво да няма разлика в отношението с едните и другите. Музика, изобразително изкуство. Математиката? Как? И физиката. Химията. Преди мен бяха физическа история за антисъд. Бяха. Двойка отдавна не съм писала. Фаворит ми е. Разбира се, шестици. Не обичам писаните оценки. Бихме не оценки. Завинаги. Мен да ме оценява. Не, аз съм против оценките. То е редно да е така. Защо не? Ние взаимно непрекъснато се оценяваме. Така че в това няма нищо лошо. Може би Питагоровата теорема. Равно на м по c на квадрат. Енергията е масата по скоростта на светлината на квадрат. Айнщайн е, браво, Таня, Айнщайн е. Не. Астронавт. Космонавт. Посланието ми е да бъдат добри, мислещи, позитивни за света и да осъществяват своите мечти и да вярват в добрите мисли, които могат да направят и добри действия. Да се наслаждавате на тези години в момента, които сте ученици, защото след това много ще ви липсват. Да. Сега не го оценявате, но след това ще разберете за какво говоря. Бъдете добри, бъдете себе си. Много ви обичам, аз наистина ви обичам и затова се радвам, когато вие показвате добрата си страна. Бъдете свободни от това да се страхувате да направите нещо. Бъдете себе си, заповядайте си и не обръщайте чак толкова голямо внимание на оценките и на други подробности. Това ви е мястото и времето да намерите себе си. Аз имам страхотен късмет с учители на времето, които посочиха пътя ми за напред и се надявам някой от нас по някакъв начин да ви мотивира, както аз бях мотивирана едно време и да откриете своето място в тази вселена. Тя не е много малка, но не е много голяма. Си го имаме във всеки един момент и си го прилагаме. Аз преди да вляза в класната стая си го казвам. Ако не го кажа, не ми върви.
Важно. Аз съм съгласна, да. Добре, Казвам, обещано. че съм съгласна. Само Да, ви обещавам. печат. Да. Добре.